Знаете ли защо, когато имате толкова паник атаки, ви седе толкова сладко след това? По принцип, времетраенето на паник атаките е между 10 до 15 минути. Но страха, когато ви овладее, те могат да продължат и много по-дълго време. Страха е в основата на увеличаването на времетраенето на паник атаките и въобще страха стои между вас и паник атаките. Той така ви овладява, че ви изтощава и ви спада енергията. На подсъзнателно ниво вие искате да ядете сладко, за да си дигнете енергията. Но това е временно състояние на дигане на енергията чрез сладко. Аз когато в началото, когато страдах от паник атаки, по същия начин ядях често сладко. Но когато преодолеете страха най-вече, защото той стои между вас и паник атаките, защото когато преодолеете страха, вие ще преодолеете и паник атаките. И няма да позволявате паник атаките да ви овладяват, защото вие ще сте преодоляли страха и паник атаките ще си отидат. Това е в основата. Имайте го в предвид. Не случайно в книгата Наръчник с техники за справяне за паник атаки съм дала техники, точно които да ви помогнат в момент на паник атака какво да правите. Какви техники, за да може, правейки ги всеки път, вие да наделеете страха и съответно паник атаките ще си отидат завинаги. Дала съм и техники, които да ви зареждат с енергия, да не бъде заместител сладкото. Никакъв случай. Сладкото не трябва да бъде заместител. Другия видео, които съм правила за утвърждения, за медитация в YouTube канала ми, може да ме последвате, тъй като ще видите всичките видеа и те първо, които ще правя. Говоря много за утвържденията, за медитациите, за част от техниките, които да ползвате, които са от контекста на книгата извадени. За тези, които не са чели книгата, ще има линк под видеото, може да си помогнете чрез тези техники, които са записани и въобще цялата книга ще ви помогне. И всичко е доказано, помага наистина. А сега ще ви пусна медитация, която ще ви помогне да се заредите, като в книгата също има авторска медитация, специално за паник атаките, за хора, които страдат от паник атаки. Но сега ще ви направя друга медитация, ще ви я пусна. Тя е по-скоро на медитацията, която авторската написана в книгата. Като линк е пусната към YouTube канала, може в YouTube канала да я видите, специално медитацията. То тази медитация, която сега ще направя, е йога нидра. Ще видите как ще успокоите и ще се заредите. А сега се отпуснете и се насладете на медитацията. Моля, пригответе се за йога нидра. Легнете по гръб на пода или в леглото и заемете поза, така че тялото да е в хоризонтално от главата до пръстите на краката положение. Краката леко раздалечени, а ръцете малко встрани от тялото, с длани обърнати нагоре. А сега нека чувство за вътрешна релаксация обхване цялото ви тяло. Съсредоточете се върху тялото и осъзнайте важността на пълния покой. Развийте осъзнаването си за тялото от върха на главата до върховете на пръстите на краката и си кажете на ум мантрата Ом. Пълен покой и пълно осъзнаване на цялото тяло отново. Ом. Продължете с осъзнаването на цялото тяло. Осъзнайте факта, че ще практикувате йога нидра. Кажете си на ум: аз осъзнавам, аз ще практикувам йога нидра.
и повторете същото отново. Практиката йога нидра започва в този момент. В този момент трябва да направите своето решение. Решението трябва да бъде много просто. Опитайте се да го откриете по естествен път. Трябва да оформите едно решение, което да си кажете в този момент. То трябва да бъде кратко, положително твърдение. Кажете го 3 пъти с осъзнаване, чувство и настойчивост. Решението, което правите по време на йога нидра, непременно ще се реализира в живота ви. Сега започваме обиколка на съзнанието, обиколка на осъзнаването. Предприемаме едно пътешествие по различните части на тялото. Осъзнаването трябва да се придвижва от една част към друга, колкото е възможно по-бързо. Повтаряйте името на частта на ум и едновременно с това я осъзнавайте. Поддържайте бдителността си, но не се концентрирайте твърде интензивно. Осъзнайте дясната ръка. Палец на дясната ръка. Втори пръст. Трети пръст. Четвърти пръст. Пети пръст. Длан. Осъзнайте дланта. Задна страна на дланта. Китка. Предмишница. Лакът. Мишница. Рамо. Подмишница. Дясната част на талията. Десен хълбок. Дясно бедро. Капачка на коляното. Прасец. Глезен. Пета. Стъпало на десния крак. Горна част на ходилото. Палец. Втори пръст. Трети пръст. Четвърти пръст. Пети пръст. Осъзнайте палеца на лявата ръка. Втори пръст. Трети пръст. Четвърти пръст. Пети пръст. Длан. Задна страна на дланта. Китка. Предмишница. Лакът. Мишница. Рамо. Подмишница. Лява част на талията. Ляв хълбок. Ляво бедро. Капачка на коляното. Прасец. Глезен. Пета. Стъпало на левия крак. Горна част на ходилото. Палец. Втори пръст. Трети пръст. Четвърти пръст. Пети пръст. А сега задната част на тялото. Осъзнайте дясната лопатка, лявата лопатка, дясната част на седалището, лявата част на седалището, гръбнака, целия гръб. Предна част на тялото. А сега преминете към върха на главата. Върх на главата, чело, двете страни на главата, дясна вежда, лява вежда, пространство между веждите, десен клепач, ляв клепач, ясно око, ляво око, ясно ухо, ляво ухо, ясна буза, лява буза, нос, връх на носа, горна устна, долна устна, брадичка, гърло, ясна част на гръдния кош, лява страна на гръдния кош, средата на гръдния кош, пъп, корем. Сега главни части на тялото. Целият десен крак, целият ляв крак и двата крака едновременно. Цяла дясна ръка, цяла лява ръка и двете ръце едновременно. Целият гръб, седалището, гръбнака, плешките,
цялата предна страна, корема, гръдния кош, цялата задна и предна страна едновременно, цялата глава, цялото тяло, цялото тяло, цялото тяло. Моля, не заспивайте, пълно осъзнаване. Не заспивайте никакви движения. Осъзнайте тялото. Осъзнайте тялото лежащо в стаята. Вижте тялото, което лежи съвършено неподвижно. Визуализирайте този образ в ума си. Осъзнайте дишането си. Почувствайте потока на вдишвания и издишания въздух в белите дробове. Не се опитвайте да променяте ритъма. Дишането е естествено, автоматично, няма никакви усилия. Поддържайте осъзнаването на дишането си, без прекъсване. Пълно осъзнаване на дишането. А сега съсредоточете осъзнаването си върху движенията в областта на пъпа. Съсредоточете се върху движението на пъпа. Пъпа ви леко се издига и спада всеки дъх. Всеки дъх се разширява и се свива. Концентрирайте се върху това движение. Продължавайте да практикувате, но се уверете, че осъзнавате. А сега започнете да броите диханията си отзад напред от 27 до 1. Последния начин. 27 пъпът се издига, 27 пъпът спада, 26 пъпът се издига, 26 пъпът спада, 25 пъпът се издига, 25 пъпът спада и така нататък. Изговаряйте думите и числата на ум, докато броите диханията си. Не бива да грешите. Ако го сгрешите, трябва да се върнете от 27 и да започнете отново. Сега спрете броенето и преместете вниманието си към гръдния кош. Моля, преминете към гръдния кош. Той леко се издига и спада всеки дъх. Осъзнайте това. Продължете да се концентрирате върху движението на гръдния кош и започнете да броите обратно от 27 до 1 по същия начин, както преди. 27 гръдния кош се издига, 27 гръдния кош спада, 26 гръдния кош се издига, 26 гръдния кош спада, 25 гръдния кош се издига, 25 гръдния кош спада и така нататък. Отново повтаряйте думите и числата на ум.
И пак никакви грешки. Ако направите грешка, трябва да се върнете и да започнете отново 27. Спрете да броите дишанията в гръдния кош и преместете осъзнаването си към гърлото. Моля, преминете към гърлото. Осъзнайте движението на навлизащия и излизащия дъх в гърлото. Осъзнайте това. Концентрирайте се върху движението на дъха и започнете да броите назад от 27 до 1 по същия начин, както преди. Пълно съзнаване на броенето на диханията. Моля, не заспивайте. Осъзнайте, че броите. Продължете с практиката, продължете да броите диханията си в гърлото. Спрете да броите и преминете към ноздрите. Осъзнайте движението на дъха навътре и навън от ноздрите. Концентрирайте се върху движението на дъха и започнете да броите както преди. Сега вече ви е добре познато как 27 вдишваме, 27 издишваме. Спрете да броите и оставете дишането. Сега започваме визуализация. Ще бъдат изброени имената на известен брой различни неща, за които ще трябва да се опитате да развиете виждане на всички равнища. Чувство, съзнаване, емоция, въображение, но най-добра възможна за вас степен. Ако успеете да постигнете това виждане, релаксацията ви в този момент ще бъде съвършена. А ако не успеете, вие се нуждаете от малко повече практика. Горяща свеж, горяща свеж, горяща свеж. Безкрайна пустиня, безкрайна пустиня, безкрайна пустиня. Египетска пирамида, египетска пирамида, египетска пирамида. Проливен дъжд, проливен дъжд, проливен дъжд. Планини покрити със сняг, планини покрити със сняг, планини покрити със сняг. Гръцки храм на изгрев слънце, гръцки храм на изгрев слънце, гръцки храм на изгрев слънце. Летящи птици пред залез на слънцето,
Летящи птици пред залеза на слънцето. Летящи птици пред залеза на слънцето. Носещи се червени облаци. Носещи се червени облаци. Носещи се червени облаци. Звезда в нощта. Звезда в нощта. Звезда в нощта. Пълна луна. Пълна луна. Пълна луна. Вятър от морето. Вятър от морето. Вятър от морето. Вълни, разбиващи се в пуст бряг. Вълни, разбиващи се в пуст бряг. Вълни, разбиващи се в пуст бряг. Неспокойно море. Неспокойно море. Неспокойно море. А сега е време да повторите своето решение. Повторете същото решение, което взехте в началото на практика. Не го промените. Повторете решението 3 пъти с пълно осъзнаване и чувство. Изоставете всички усилия, обърнете ума навън и осъзнайте дишането си. Осъзнайте естественото си дишане. Осъзнаване на цялото тяло и осъзнаване на дишането. Тялото ви лежи напълно отпуснато, вие дишате спокойно и бавно. Развийте осъзнаване за тялото си от върха на главата до върховете на пръстите на краката си. Кажете на ум: Ом. Повторете Ом на ум още 2 пъти. Осъзнайте позицията на тялото си, лежащо. Визуализирайте стаята около себе си. Осъзнайте заобикалящата ви обстановка. Полежете спокойно известно време с затворени очи. Започнете бавно да раздвижвате тялото си и да се протягате. Моля, не бързайте, има време. Когато сте сигурни, че сте напълно будни, бавно се изправете до седнало положение и отворете очи. Практиката йога нидра завърши.